Германия, която ни по-кажа, вижте, аз мисля, че показахме на всички как се започва на европейско първенство. Просто тези момчета играха прекрасно. Въобще не дадахме възможност на Германия да покаже тяхната игра. Така че едно прекрасно начало. Пожелаваме още поне 5-6 такива победи, пък после ще му мислим. Какво очаквате от другите два матча в групата? Вижте, аз очаквам на нашите състезатели да играят така мобилизирано, така задружно като отбор, защото наистина те показаха, че са много добре подготвени. Показаха, че когато играят като колектив, могат да постигнат абсолютно всичко, така че очаквам със сигурност от тях да радват тази пълна публика в залата и наистина да се забавляваме на игрище заедно с тях. Бяхме днес прероден български национален отбор, изключителен колектив, изключително желание демонстрираха. На какво се дължи това? Имате ли идея? Със сигурност тези момчета са осъзнали, че само играйки задружно, играйки като колектив, могат да победят. Много работа се извърши под ръководството на тренерския щаб, начало с Пламен. Знаете, лагери на Белмекен, които не бяха правени повече от 15 години. Просто учетата, всички знаеха, че да играеш така пред собствена публика на такова голямо първенство е много голяма отговорност. Те показаха, че смело могат да носят на плещите с такъв голям товар, така че всичко очакваме от тях. Още такива прекрасни мачове и прекрасни победи.